Здравейте! Резултатите от последната сесия. Това беше така наречената мини-сесия в Брюксел. След две седмици ще имаме пълна сесия в Страсбург. Две-три основни теми, които бяха важни и които се гласуваха. Първата е добра новина, свързана е с цените на роуминга на мобилните телефони в роуминг. До сега цените се ограничават и падат основно от регулации на Европейския парламент. Сега беше приета поредната регулация, която значително ще намали цените на роуминга. За сравнение, в момента максималната цена е 36 евроцента на минута, ще спадне на 29 евроцента на минута. Цената на един SMS от максимално 11 ще стане 9. За първи път се въвежда и максимална цена на пренос на данни, което е 70 евроцента на мегабайт. Това, което е важното обаче, е, че това е една тенденция, която ще продължи. Групата на социалисти и демократите настояваше даже за нулев роуминг, в смисъл за премахване въобще на по-високото облагане на цените. Вероятно в подобна посока ще се върви, но в малко по-дълъг план. Това, което очаквам да се случи от 2014 година, да се появи една нова възможност. Това е когато пътувате с телефона си в чужбина, да може да вземете префикса от чужбина, така че с българския си номер да може да говорите все едно в национална мрежа в Германия или Гърция или там където сте в момента. Това трябва да стане възможно технически след две години. Още всички тези усилия са насочени към видимо, чувствително намаляване на цените в роуминга. Само за сравнение искам да ви кажа още няколко числа. Изчисленията са, че средно за семейство, което прекарва в чужбина почивката си, разбира се, за тези, които го правят, около 200 евро ще се спести, за един бизнесмен около 1000 евро на месец ще се спести, за човек, който в чужбина прекарва един час на ден в социалните мрежи, някъде около 6 пъти ще падне цената на ползването на интернет. Това е добрата новина от тази сесия. Освен това се приеха няколко други доклада, бяха освободени комисията и агенциите от отговорност за бюджета от предишните години парламента, имаше спор по три от агенциите на Европейския съюз, по храните, по лекарствата, за съмнения за конфликт на интереси, за пътувания на ръководството им, нерегламентирани, платени от частни фирми и така нататък. В крайна сметка беше прието да не им се даде оправдание, докато не се представят допълнително документи. В смисъл, те не бяха освободени от отговорност. Още един доклад интересен за България, свързан с грешките и проблемите в европейските фондове. По предложение на един мой колега от Литва, Зигмантас Балчитис от групата на социалистите, беше прието решение, в което да се увеличи това, което отчитат страните в Европейския съюз по отношение на грешки и престъпления при изразходването на европейските средства. За България няма проблем, през последната година ние стоиме добре, но в период на криза се оказва, че в страни като Испания, Италия, Великобритания значително се увеличават злоупотребите. С този доклад и това решение парламентът ще настоява много по-прозрачно да се работи с тези страни и да се изисква от тях повече информация. Това бяха важните теми. Следващата сесия след през една седмица всъщност в Страсбург.